Ще ми се наложи да заредя играта и да я започна отново. Може би ще ми се налага доста често в процеса на игра. Нямам идея колко пъти всъщност, но това е игра наистина, която доста често се налага да се рестартира. Ами имаше нещо за взимане, ама не мога да се сетя. Сета. Всъщност надявам се този симпатяга да успея да го отнеса тук, докато сам после се измъкна. Ми по-скоро няма да е. Не му вкарвам много демидж. Ужас. Да. Тия по-скоро би трябвало да мога да ги съсипя. Битката за сега върви добре. Друга особеност на играта е, че в началните нива много рядко успяваш да удариш врага. Отделното е, че колкото по-малко кръв ставаш, толкова по-слаби удари започваш да нанасяш, което е една готина подробност. Внася известна доза реалистичност, най-малкото. С какво съм облечен? Имам броня. Добре, за сега въобще не съм зле. Ще трябва да изпия на колба. То доста удари ми вкара. Айде бе, вкарай го в серия, бе. Нещо. Не върви много добре. Помня, че трябваше да ги убиш, за да излезеш през вратата. Ако не се лъжа, макар че виждам тук изхода. Да ви разясня, докато се бият иконките, двата кръстосани меча са за възможност за атака, балончето с това за реплика очевидно е за да говори с някого. Е, това е, което виждате, жълто е за изход, а това, което чувате, вероятно е част от сторежа Студентски град. Добре, противниците ми са мъртви. Какво мога да взема от тях? А ръчичката е за да вземете нещо. Охо, ключовете. Отваря най-близката врата. Камата изисква 21 сила. Шапката мога да си я сложа. Вярно, че се цъкаш, окей, за да ги взема. Така. С придърпване ставаше слагането на итеми. 21 сила, аз имам 10 още. Скоро не аз сложа оръжието, може би. Как се смееше с друго оръжие? С 1 и 2, да. По-добре ме съм с 2. Очевидно. Така, излизаме от тази част на двореца и сме в другата. Нека да не се разхождам все пак с оръжие. Мога да говоря с шеф на владетелски отряд. Анастасия, поздравявам те, неприятности ли имаш? Тогава говори бързо, моята група се отправила към Чамово. Това е, ако не се лъжа, селото на Ратибор, даже не се лъжа със сигурност. Крайно време е някой да въведе ред там. По дяволите наврях се тук заради двама изоставащи войника, но и те ще получат заслуженето. Владетелят ме изпрачи. Ти изпрати, той поръчва прекрита кампанията. Извинявайте, но моят проблем е. Така, да изчака твоето победоносно завръщане. Лъжиш, нашият водител нито греши. О, майко. О, майко, защо е сейва, бе? Много лошо. Много лошо. Много съм глупав. Та даже не знам дали ще го
Просто... Сори. Сори, батки. Наистина моя грешка. То вече пък... Хич... Няма да го отразя. Какво ми говори? Директно ще го напердаша с лъка. За да става по-бързо. Да бе, имаше рискова стрелбата под диагонал. Явно спомените ми са добри. Това е един от проблемите в играта. Ох. Така, има да ви уточня една от някои от възможностите на играта. Докато се бием, тия май няма да ги напердаша по този начин. Първо е избор на оръжие, забранено, разрешено тук. Естествено, че разрешено, защита на героя. Да и не, който предполагам, че е защита. Пиен защит по-скоро, защото го казах малко скапано. Пиене на елексири никога и имаш възможност автоматично да пиеш елексири под еди класи граница на здравето. В случая ще ми се наложи да глътна елексир, но за сега ще оставя изключено пиенето на автоматичното пиене на елексири. Явно трябва доста месте на го намацам тоя Лолу. Тя си ма набиха здраво. Тоя път. Ех, мама му стара. Надявам се това да падне по-бързо. Сега върви добре. Си облечем героя. Бе, имаше нещо и тук за взимане, ама не го помня какво е, къде е. Сета, ще обера тия лолювци, ще сейвам тоя път и бягам. Това е предумиране. Много глупо почнах играта, съжалявам, ако се налага да... В смисъл, ако ви дразни това, че съм глупак, мен също ме дразни. И напълно ви разбирам. Така както видяхте, тук заради грешни реплики доста често има риск да се наложи да преиграеш някой даден участък. Това няма да е нещо ненормално. Ще видя дали в последствие ще направя брояч на преиграя на лоудванията. Сега да изберем правилната реплика. И забравил съм много. Извинявай, но моят проблем е незначителен и може да изчака. Прекрасно. Оу! 12-то ниво гущери. Осемнайсто ниво войник. По-скоро няма как да мина от тука. Тук е подземието. Задния вход на подземието, което води до двореца на водителя. Помня го от предното ми преиграване. Прекрасно, колба, която е с концентрат 2. Ужасно. Надали ще е от голяма помощ. Концентрат 2 отново. И малък щит. Така. Поздрави към най-красивата стрелкиня. Какво те накара да се обърнеш към един груб воин като мен? Може би искаш да ми дадеш уроци по стрелба. Не бих ти отказал, дори ще ти се отблагодаря с един урок по любов. То Букук трябваше да подходя малко така политически с него, за да му взема писмото и да ида на острова. Слушай, стоти път съм ти казвал да си пазиш думите за себе си, гадно животно достатъчно, знаеш ли, приятел, че може би следващия път. Не, очевидно не е това. Знам, но аз заминавам за летящия остров с първата възможна група и си помислих, че ще ме принудиш, че ще ме придружиш до самия край. За острова ще тръгваш кога? Толкова скоро,
Та аз току-що получих писмено нареждане от владетеля. Писмено нареждане, дай ми го и ще ти платя добре за него. Надали? Жалко за теб, не всеки, който участва в кампанията дървозем се завръща от дома. Да, и аз чувствам, че смъртта ще ме споходи скоро. Спомените за твоята любов ще ме успокоят през последните дни от живота ми. Ела тук, скъпи, прегърни ме. Цялото ми тяло гори от нетърпение, чакай, ще захвърля тази броня, за да не отраскам нежната ти кожа. Ха-ха, глупако, много лесно се поддаде и се превърна в лесна плячка за мен. Само тия да не ма напердашат. Той е предумиране, макар че е по-здравичък от мен и ще би здраво също. Скоро ще отнесе боя момчето. Все обаче няма чувам, когато качвам левели, защото съм изключил звуците, но здраве да е. Всъщност, дали има възможност да намаля звука, силата на звука? Не. За съжаление, Айде де. Продължение 80, ама има 60. Всъщност атаката е тук 89, мога да я видите. Ако не се лъжа, и скила, който имаш на това, доста помага. Сега ще пробвам да сложа тоягата, но може би след битката, която ще спечеля, почти сигурно. Даже Еврофобил успява да приема залози за мен вече. И това ще е последния удар. Падни, арета, гад. Добре. Стоягата имам 108 поражения. Това е прекрасно. Що съм глупав аз да не си държа тоягата? О, ще трябва да вдигам сила здраво. Не мога да ги нося. Супер. Какъв товар? Товар в момента 22,2. Максималния е така. Неща, които ще взема със сигурност. И това ли ма претоварва, бе? Празните колби също бяха относително важни. Бронята тежи само 2,8 кг. Ужас. Писмото е нещо, което със сигурност ще трябва да взема. Къде избягаха тия щитове? Направо съм потресен. Оле. Рита, гадно животно. Имаше предмет, който осветява абсолютно всичките ми. Сега не мога ги видя. И гладил са го няма и чудо, ужас. Нищо. Здраве, де. Бягаме към острова. Така. Шефа на владетелския отряд. И тук вероятно ще свърши епизода, понеже това е момента, в който се бъгва играта, момента, в който предавам писмото. Приятно ми беше. Качвам първия епизод и продължавам да правя втория и третия и така нататък. Ще гледам колкото може по-бързо темпо да ги издухам. Благодаря, че сте с мен. Благодаря и на тези, които в крайна сметка ще решат да останат въпреки моята безбожна глупост.